Хей, здравейте, приятели, и честита баба Марта, честит 1 март. Много хора от сутринта казват: Крис, какво е това настроение, което имаш? Как си така позитивен, как си така щастлив? А не бе, за разлика от всички, които са: ай, какъв е то празник, баба Марта, някакви мартини си окачваме и така нататък. И аз предпочитам да съм на висока енергия, предпочитам да ми минава добре деня, да ми минава добре празника, така че това, което мога да ви препоръчам, е буквално да си направите вие празника, да не зависите от всички около вас, които са нацупени, всички, които са без настроение, които така или иначе постоянно са без настроение. Но повода за този лайф не е днешния празник. Повода за този лайф по-скоро е един въпрос, който ни зададе един човек на формата Питай Крис. Защо, Крис, при вас смяната на верижно задвижване отнема повече време в сравнение с другите сервизи, които дават 2-3-4 дни? Ами, веднага мога да покажа, реално с примери, супер много обичам, не просто някой да говори: а на нас ни отнема толкова време, защото еди какво си. Директно с примери обичам да случват нещата, и това, което мога да покажа в момента, е реално защо отнема толкова време и какво правим по-различно от другите. Обръщаме камерата и виждаме един мотор, който идва от друг сервиз, където би трябвало да му обърна това внимание, но уви не. Така, какво се случва, освен че ни кара части, певи мощи да отвориш? Виждаме освен чисто новите части, които са за ремонт на мотора, виждаме как всичко, колегата, всеки един крепежен елемент, всяка една гайчица, всеки един вал, всяка една капачка, всеки един семеринг и така нататък, всичко е подредено не като в аптека, а дори тук и аптеките могат да завидат, съм сигурен. Отделно всички части, които се ползват повторно, са блестящо измити, оценени за щети и евентуално върнати в целия процес. Ето виждаме, това са части, които ще се използват пак в мотора. Това нещо е перфектно измито, без каквито и да е достатъчни белези и така нататък. Виждаме, продължаваме натам. Буквално всичко това отнема супер много време. Цялото старание да се измие всеки елемент. Първо да започнем, че мотора има хиляди елементи по него, за да стане мотор, за да стане една работеща част, движеща цял автомобил. Има хиляди елементи по него. Повечето колеги, за съжаление, се опитват буквално много бързо да станат нещата, без да обръщат внимание към детайла, и в крайна сметка тяхната цел е просто да вземат крайния бюджет, който клиентът е отделил за този ремонт. За съжаление, обаче, често след това се стига до повторно, потретно разглобяване и така нататък. Много голяма част от работата, която постъпва в сервиза, е в следствие на това, че някой е работил преди нас, в следствие на това, че някой не е знаел точно какво трябва да се направи, или
още по-лошото. Знаел е какво трябва да се направи, но крайната му цел с прибирането на парите е била по-голяма от това да си свърши работата както трябва. Така че отговора на въпроса защо при нас отнема повече време смяната на верижното задвижване, ремонта на конкретен мотор и така нататък, ами истината е, че отнема повече време, защото обръщаме внимание. Нашата крайна цел е нещата просто да се получават. Колите, които се движат по улицата, колите, които клиентите ни разчитат на тях, просто да остават в максимално близък до заводския вид, а не след като 5 сервиза са пипали по нея и буквално тя да не става за нищо след това и да се чуди клиента какво да прави, дали да продава, той си харесва колата, обичал си я, но преди да тръгне по всичките тези сервизи. Така че нашата основна цел е след всеки наш ремонт, буквално когато някой отвори капака на автомобила, да няма по какво да се познае, че моторът изглежда така на хиляди части, съответно е правено нещо по него или пък още по-зле, течащ целия и така нататък. Така че следващия път, когато срока ви се стори прекалено дълъг за каквото и да е, без значение дали е за ремонт на автомобил, без значение дали е за ремонт на нещо друго, когато срока ви се стори твърде дълъг, най-вероятно има защо да е дълъг. Най-вероятно никой умишлено не бави сроковете, не дава повече срокове от останалите и така нататък без причина. За да се даде един срок в повече и този срок да е подкрепен от хиляди сервизни бюлетини, програми, процедури и така нататък, най-вероятно има защо. Най-вероятно някой не подобрява просто срока, за да го направи със същото качество, обаче е много по-бързо. Силно ме съмнява, аз лично не съм намерил такъв вариант, няма как да... Истината е, че нещата изискват време. Няма как да се прескочат, няма как да се направят по-бързо, ако гоним максимално високо качество. Някои хора се задоволяват с малко качество, ние не сме от тях. Някакви клиенти си тръгват, супер! Точно тези клиенти не са нашите клиенти. Така че, общо взето, аз супер много се радвам, че има хора, които си тръгват, има хора, които после пишат по някакви групи, има хора, които задават въпроси на Питай Крис и така нататък. Нашата цел е да работим само с хората, които искат нещата да се случват по най-качествения начин, искат автомобилите да изглеждат по максимално близко до завода начин. Така че следващия път, когато някой ви даде по-голям срок за каквото и да е, просто се замислете дали има защо да дава такъв срок. Пожелавам прекрасен празник на всички приятели, прекрасен уикенд, изкарайте си супер добре и до нови срещи!